Добре дошли в учебния център Rap Expert. Днешната тема е шум или тракане, идващо от корпуса на камбаната на трансмисията. Ако натиснете леко педала на сенителя, той изчезва. Днес ще ви покажа за какво става въпрос. Чрез леко натискане на педала на сенителя се симулира предварително натоварване. Но може би първо трябва да обясня какво се има предвид под предварително натоварване. При правилно предварително натоварване, изключващия лагер е постоянно притиснат към сенителя с натоварване 8-10 кг в покой. Това гарантира, че опорният пръстен е винаги в контакт с върховете на диафрагмената пружина и се върти със същата скорост като притискаща поч. Ако липсва предварително натоварване, ще има разлика в частотата на въртение между притискаща поча и опорният пръстен. Тогава опорният пръстен се трие във върховете на диафрагмената пружина и причинява шумове. С течение на времето може да се отнеме толкова много материал, че върховете на диафрагмената пружина да се счупят и сенителя да се повреди. Триенето причинява също и топлина, в резултат на това гриста в лагера се втечнява, губи своя смазващ ефект и изтича. Лагерът работи на сухо и може да причини допълнителни шумове. Какво трябва сега да се има предвид при смяна на сенителя? Силата на предварителното натоварване се губи най-вече в изключваща система, така че е важно да се уверите, че всичко работи гладко. Това засяга изключващият лагер, изключващия вал, изключваща вилка. Тук никоя част не трябва да се движи трудно. В случай на съмнение, частите трябва да се сменят. В тази система може да се види как се генерира предварителното натоварване. Осигурява се от пружината в изпълнителния цилиндър на сенителя. При системи с хидравличен изключващ лагер за целта се използва пружина в централния изключвател. Също така е важно да се уверите, че направляващата втулка се смазва правилно. Изключващият лагер с пластмасова втулка не трябва да се гресира. Изключващ лагер с метална втулка трябва да се гресира. Да се върнем на този случай. Тук предварителното натоварване беше твърде малко. Вероятно обтягането на живот на сенителя е било неправилно регулирано или изключваща вилка е била трудно подвижна. В резултат на това върховете на диафрагмената пружина са се износени. И сега да се върнем към темата за гресирането. Моля, използвайте правилната грес на правилните места. Мотото е – по-малко е повече. Ако ключовото грес е твърде голямо, ще се събере мръсотия. Това може да доведе до блокиране с ключващия лагер и да повлияе негативно на предварителното натоварване. Това беше за днес от учебния център Rap Expert. Сега знаете какво въздействие има неправилното предварително натоварване и какво трябва да се има предвид. Довиждане и до следващия път!